Как ли бе? Хайде, ба! Пак е баба! Аре, то няма ли да умира, бе? Къде си, бе? То няма ли да умира, кай? Тупи съсета. Гомно. Да, знаеш ли колко малко е? Айде, почна са. Почна! Дай, килим. Виж, после лъкам. Дай, чупи. Да, то е ясно, че ще умра. Вече сплеташ ми ще умре. След малко. О, на тебе даже вече ти умре. Да. Ой, човек, ти не мога бутни жена. Чакай, спия стредка. Да, ти само уби, да. Да. Представяш ли си, аз самия ми се Ето спа. неща от сетка ми живяха. Ела на спална. Не мога да ги взема. Ари, бе! Не мога да ги взема, човек, нямам място. Опитам да взема какво. Паун. Бе, приеми, бе! Чакай да идам спална. Защо няма команда спална? Текси. Къде се? Сета ми е на червено. И части от сета ти липсват. Ами, честплейта и това. Ами, то се вижда кои са. И 49 експико мой да върнеш. Трябва ми кошче. Да, кошче, което мога да отворя. Що не му се отвори, бе? Да. Ела до... Къде? Дино аршот. Сажда. О, бързо, защото трябва да се лягам. Аз съм първа смяна. А, не, бе. Идваш ли? Сега дойдем, чакай. Аре, момче, чакам tot половин час, е. Чакай, сега дойдем. Ако искаш малко тях ги продай за мъни. Какво? Нищо. Ти на арт ли сега? Да, ти нали каза там да отида. Ти видя ли какво могат да се продават? Какво? Видя ли какво могат да се продават там? Да се продава ли? Да, може там да продадеш книги. Си едно да купа за 1000 и да я продам за 1000. Няма голяма логика. Да, ма, я виж. Колко са тези, бе? Много са малко, знаеш. Много са малко, да. Да. О, чакай. Стига, бе! Стига, бе! Чакай, аре, Стига, бе! О, продай ги, човек. Седе. Ти играеш ли, бе? Кое? То са. Се отказвам, аз не мога. Не мога. И сега тези хиляди книги. Тези хиляди книги ще има да ги продам до страната. Добре. Не, бе! Много пари си изкараш, човек. Бъде, знаеш, как ги продам тези неща? Обиках те. Диджи. Те също ти върнали айтемите. Бай-бай, Туба.